да я загубиш тази книга. В Фейсбук ли ще го качиш? Тази снимка. На полето на чудеса. Значи вежда и за нас, да? За тебе не. Хороша игра. Ръкопляскайте, ръкопляскайте. Как? Виж, украсяват ме като Колеги, ръкопляскайте тук на момчета, моля ви се. Айде да се качваме. Айде се Любов, ако свириш по Павла Балкона, бялата те призна. Спала Балкона. Преди малко свири на Титаник да се... Дали не е късно да те затвори, бе? Мога да ми дадат по една стая. Айде по. Защо че му предкирате? А? Абе, каквато е, освен че мога да пея да свири на цигулка на